Здравейте, приятели на химията! Темата на днешният урок е ароматни киселини. Да започваме. Какво трябва да научите в темата ароматни киселини? Първо, наименованието на посочените ароматни киселини. Салицилова киселина или още ортохидроксибензоена киселина, фталова киселина, бензоена киселина, фенилоцетна киселина. Тя се отнася към масно-ароматните киселини, ортометилбензоена киселина, терефталова киселина. При фталовата киселина двете карбоксилни групи са една до друга, а при терефталовата са една срещу друга. Или още терефталовата киселина се нарича 1,4-бензен дикарбоксилна киселина. При дехидроксибензоената киселина или при салициловата киселина е възможна позиционна изомерия, в зависимост от мястото на OH групата. Това е ортохидроксибензоена киселина, а това е метахидроксибензоена киселина или още трихидроксибензоена киселина. Какъв е строежът на ароматните киселини? Строежът на ароматните киселини трябва да го научите по начинът, по който е написан тук на екрана. Обръщам внимание на стрелките. Стрелката е от ароматното ядро към карбоксилната група. Съответно, тук е означена двойната връзка в ароматното ядро. Стрелката тръгва от средата на двойната връзка до върха. И тъй като карбоксилната група е метаориентант, тук имате стрелка, която да сочи на метапозиция и тук отново стрелка, която да сочи на метапозиция спрямо карбоксилната група. При кислорода от хидроксилната група имате две неподелени електронни двойки. При този кислороден атом също имате две неподелени електронни двойки. Стрелката е към кислородният атом. Карбоксилната група има отрицателен индукционен и отрицателен мезомерен ефект, така както и карбонилната група. Ароматното ядро има отрицателен индукционен ефект, но тъй като карбоксилната група е с по-голям отрицателен индукционен ефект, стрелката е насочена към карбоксилната група. На какво трябва да обърнем внимание? Че мравчената киселина е по-силна от ароматните киселини, а ароматните киселини са по-силни от масните карбоксилни киселини. Карбоксилната група е дезактивиращ заместител. Тя е метаориентант. В салициловата киселина може да се образува вътрешно-молекулна водородна връзка между кислорода от карбоксилната група и между водорода от хидроксилната група. Това е причината салициловата киселина да е по-силна от мравчената и от бензоената киселина. Или ако трябва да я напишем тук на този ред, тя ще бъде в самото начало. Причината салициловата киселина да бъде по-силна от мравчената е образуването на водородна връзка в салициловата киселина. Какви химични свойства имат ароматните киселини? Конкретно ще разгледаме свойствата на бензоената киселина като представител на ароматните киселини. Бензоената киселина е слаб електролит, затова нейната дисоциация е обратим процес. Този ион се нарича бензоатен. Ароматните киселини взаимодействат с същите вещества, с които могат да взаимодействат и масните карбоксилни киселини с някои малки различия. И така, схемата за свойства на ароматни киселини. Ароматните киселини могат да взаимодействат с активни метали, основни оксиди, основи, соли на по-слаби киселини, могат да взаимодействат с алкохоли, процесът е естерификация. Различното е тук, че ароматното ядро
определя участието на карбоксилните киселини в заместителни реакции в ароматното ядро, а именно халогениране, нитриране и сулфониране, подобно на бензена. За ароматните киселини също е характерно и горенето. Горенето е характерно за органичните киселини. По това те се различават от неорганичните. Както и разбира се, по свойствата, определени от въглеводородният остатък. Сега тук взаимодействие с активни метали не е представено, както и с основни оксиди, а направо съм започнала с взаимодействие на бензоена киселина и натриева основа. Както виждате, процесът е неутрализация. Тя отново е обратима, тъй като бензоената киселина е слаба киселина. Щом процесът е неутрализация, това е един ионно-обменен процес и съответно трябва да се напише освен с молекулно, с пълно ионно и с съкратено ионно уравнение. Естерификация. Взаимодействие на бензоена киселина и етилов алкохол. Получава се етилов естер на бензоената киселина или още етилбензоат. При взаимодействие с азотна киселина се получава метанитробензоена киселина, тъй като карбоксилната група е метаориентант. По същият начин, ако бензоената киселина взаимодейства с хлор, ще се получи метахлоробензоена киселина. Само че катализаторът ще бъде железен трихлорид. Декарбоксилиране. Декарбоксилирането е отнемане на въглероден диоксид. И ето е формулата на бензоената киселина. При нагряване се отделя въглероден диоксид от карбоксилната група, получава се бензен със специфична миризма и ето една молекула въглероден диоксид. Тази реакция също може да се използва като качествена за доказване на бензоена киселина. Сега ще разгледаме химичните свойства на салициловата киселина, които се определят от двете функционални групи – карбоксилната и хидроксилната група. Салициловата киселина образува соли, наречени салицилати. Първо се дисоциира водорода от карбоксилната група. Ето виждате тук на екрана. След това се дисоциира водорода от OH групата. И накрая се получават два водородни иона. С какво може да взаимодейства салициловата киселина? Тя може да взаимодейства с метали, метални оксиди, хидроксиди и да се естерифицира. С метали взаимодействието протича на две степени. Първо се замества водорода от карбоксилната група и се отделя една втора водород. Получава се натриев салицилат. Натриевият салицилат продължава да взаимодейства с натрий, след което се замества водорода от OH групата и се получава динатриев салицилат. Тук е представено сумарно, последователно заместването на двата водородни атома, съответно от карбоксилната и от хидроксилната група. Сега двете уравнения отделно са написани тук. Ето едното уравнение, когато се замества водорода от карбоксилната група, след това второто уравнение, при което се замества водорода и от OH групата. Неутрализация. Протича по същият начин, с тази разлика, че тук процесът е обратим. И вместо да се отделя водород, тук се отделя вода. Ето ви и схематично представено взаимодействието на салицилова киселина и натриева основа. Първо се замества водорода от водорода от карбоксилната група, след това се замества водорода от OH групата. Тук се отделя вода. А в горния случай с натрий се отделяше само водород. Естерификация. Можем да разглеждаме салициловата киселина като карбоксилна киселина и като алкохол. Тоест, първо ще разгледаме взаимодействието на салициловата киселина с метилов алкохол.
този случай заместваме водорода от карбоксилната група и се получава метил салицилат. Отделя се вода. Салициловата киселина може да взаимодейства и с оцетна киселина. В този случай ще заместваме в OH групата. Съединението, което се получава, се нарича ацетилсалицилова киселина или още аспирин. Освен с оцетна киселина, естерификацията на салициловата киселина може да се извърши и с оцетен анхидрид. Само че няма да се отдели вода, а ще се отдели оцетна киселина. Обърнете внимание, когато взаимодейства салициловата киселина с метилов алкохол, как се нарича съединението, и когато взаимодейства с оцетна киселина, съответно тогава се получава аспирин или ацетилсалицилова киселина. Декарбоксилиране на салициловата киселина. Отделя се въглероден диоксид от карбоксилната група и се получава фенол. Качествена реакция за доказване е с железен трихлорид, при което се получава виолетово оцветяване. Получаване. Салициловата киселина се получава по методът на Колбе. От натриев фенолат и въглероден диоксид при налягане и температура първо се получава натриев салицилат. Натриевият салицилат взаимодейства с солна киселина, при което се получава салицилова киселина, като при тази реакция се отделя натриев хлорид. Как можем да получим бензоена киселина? От метилбензен при окисление с кислорода от калиевият перманганат се получава бензоена киселина и се отделя вода. Освен това, освен калиев перманганат, катализатор може да бъде и хромен триоксид. Само да припомня, че при окисление на алкилбензени винаги се получава бензоена киселина. При окисление на етилбензен се получава бензоена киселина, въглероден диоксид и вода. Може да погледнете в темата арени, окисление на алкилбензени, какви други карбоксилни киселини могат да се получат при окислението на алкилбензени. Винаги ще се получи бензоена киселина и съответно някаква друга алканова киселина или въглероден диоксид и вода. А беше темата ароматни киселини. Остава само да я научите и до скоро!